останаха рибите. Прогнозата за месец май за всички, които сте зодия Риби или имате асцендент Риби. Тук имате промяна. Тук имате месец, в който има някаква трансформация, има някаква промяна. Тази промяна я усещате отдавна, че е дошло време за нея. Енергията ще искате да е стабилна, но сякаш ще е така клатеща за вас. Сякаш няма да се чувствате абсолютно стабилни в почти всяка сфера от вашия живот. В любовен план нещо сякаш си отива. Възможно е да застанете по-твърдо и този път да кажете не, край, бехме до тук. В работата е възможно също да започва един нов етап във вашата кариера и във вашата работа, да искате да смените работата, да не издържате повече, но сякаш да не може да направите първа крачка. От картите, които са за посланията от Луната, за вас Риби, разрешаване на личен проблем ви излиза, което потвърждава любовното послание. Така че за мен не се страхувайте, помислете отново и действайте, но много промени ви предстоят, Риби.